госпожа Донка Иванова, директор на Средно училище Елин Пелин. Скъпи колеги, уважаеми ученици и родители! По традиция с концерт отбелязваме патронния празник на нашето училище. В този ден отдаваме дължимото на нашия патрон Елин Пелин, български книжовник, общественик и учител. Дни като този ни напомнят, че колкото и трудно да е времето, каквато и да е ситуацията, българският дух има силата да преодолее всяко препятствие, да прескочи всяка трудност. А когато съзнанието на един народ е будно, то бъдещето и просперитета му са осигурени. Днес вие, скъпи ученици и колеги, ще покажете, че сте достойни последователи на този родолюбив българин. С вашите изпълнения ще докажете, че добрата образователна традиция е достигнала своето усъвършенстване чрез изявата, силата и въздействието на таланта. Училище Елин Пелин е мястото, откъдето започват мечтите ви и мястото, където е шанса те да се реализират. Защото нашето училище е част не само от България, но и от обновена Европа. Празникът на училището е личен празник за всеки един от нас. Скъпи ученици, вие сте надеждата и бъдещето. Бъдете силни, ученолюбиви и следвайте мечтите си. Пазете светлите традиции на родното училище. Почитайте всеотдайността на вашите учители. Пожелавам ви да бъдете добри хора, да успявате със знания и умения навсякъде, където и да се намирате. Да сте горди, че сте възпитаници на нашето училище. Желая ви усърдност и амбиция в овладяването на знанията. И не забравяйте, че полетът на крилете на младостта е най-високият, най-свободният и недостижим. Той чертае нова траектория, създава нови хоризонти и сътворява красота. Уважаеми колеги, на днешния празничен ден искам да поднеса уважението си към вас, хората, които с вдъхновение, отговорност и търпение възпитавате и изграждате децата на България. Нека продължим будителското си дело с любов към учениците, с отговорност към себе си, родителите и обществото. Пожелавам ви здраве и неизчерпаеми сили, за да продължим традицията, нашето училище да бъде знак за качествено образование, оригиналност и висок професионализъм. Работете така, че да задържите нашите деца в нашето училище, в нашия град, защото Варна го заслужава. Желая ви здраве, силен дух и воля да вървите всеотдайно напред по пътя на духовността. Продължавайте с делото си да пишете историята на училище Елин Пелин. Нека нашето училище да продължи да бъде ценено, защото не само високо образова, но и съхранява българските фолклорни традиции и удовлетворява своите ученици. Уважаеми родители, съхранявайте идеалите, за които са се борили предците ни. Отстоявайте ги в настоящето и ги предавайте на вашите деца, защото те са нашето бъдеще. Изказвам признателност и уважение на всички, които градиха училището през тези 62 години от създаването му до днес и в бъдеще. Благодарност към тези, които с труда и всеотдайността превърнаха в училище по изкуствата и то вече 29 години с гордост носи имиджа на различното, единственото, уникалното училище в град Варна. Честит празник на всички,
които чувстват училище Елин Пелин свое училище. Певческият състав към училище Елин Пелин ще изпълни песента "Рибни калинки", ръководител Красимир Димитров.